Често се твърди, че машинното гласуване е отпаднало в Европа, защото не е надеждно. Но вярно ли е това? И защо примерите от други държави не са сравними с България? В някои европейски страни машините наистина вече не се използват, но противниците на машинното гласуване, които си служат с този аргумент, пропускат важен детайл. В даден момент Германия, Ирландия, Нидерландия и Франция са използвали един и същи модел машини за гласуване. Това са устройствата на нидерландската фирма NetApp, а най-основният проблем с тях е, че не издават хартиена разписка, която служи за проверка дали вотът е отчетен правилно, както и за контролно преброяване на гласовете. Именно липсата на подобно доказателство прави този модел машини ненадеждни. Нещо повече, експертни анализи сочат, че тези машини са уязвими на злонамерени манипулации и разполагат със слаби защити. Използването им в България никога не е било на дневен ред. В България се използват друг тип устройства на компанията Smartmatic. Те отпечатват хартиена разписка, която избирателят вижда и пуска в урната. Разполагат и с няколко нива защита от външна намеса. А вие как бихте гласували на предсрочните парламентарни избори? С машина или с хартиена бюлетина? Оставете ни коментар и следете страницата на FactCheck.bg за още проверена информация.